Скъпи приятели, както ви обещах вчера, ще ви покажа кецовете, които сестра ми си купи от колекцията на дизайнерката Ели Брусарска. Момент само да ги взема. Моя оператор Ада Кръсвета, даже с още с хартиите. Така, те са... Ето това са Мики Маус. Вижте колко хубаво го е изработила. Моя оператор Ава сега ще ги покаже тук. Тук има и една пеперутка. Направила пеперутка. Сега ще покажа и другата. Слагаме хартията. Хубаво ли се вижда, Ава? Да. Могат ли да го видят нашите зрители? Да. Това е Мики и Мини. Мики и Мини Маус. И тук има също. Ето, Мики, тук Мини не е написано, то е ясно. Добре, това са едните. Не страми да са и честити. А сега ще покажа другите, които на мен ми харесват повече, защото аз съм повече фен на ето такива кецове. Погледнете Ели как ги е нарисувала. Това е момичето на плажа. Момичето на плажа. Ето така. Виждате ли се хубаво? Да. Идеално. Така, това е едната кецка. Добре. И това е хоп, другата кецка. Пак изрисувана по същия начин. Аз съм решила да си поръчам червени. Повече ми харесват червени. Ава? Аз честно казано предпочитам кецовете, които са Magic Garden. Предпочитам тях, защото наистина са много хубави. Magic Garden. Значи червени и Magic Garden, а тези са за сестра ми. Какво вие искате да си поръчате, може да ми кажете на Facebook страницата ми, на лични съобщения, ако желаете някой от тези красоти, изработени от Ели.